Здравейте, фенове на антиките и приятели на нумизматиката! Днес ще ви покажа този куфар и ще ви разкажа неговата история, за това, което се крие вътре в него и историята за него в рамките на 3 минутки. Ето куфара, да го отворим. Както виждате, познахте, вътре има капсуловани монети, но не какви монети, а български юбилейни монети. Тук си имаме едно ключе. Други пособия, разни. И това са. Да пазим монетите с това. И ето, както виждате, българските капсуловани монети. Юбилейни. Както виждате, това не са всичките юбилейни монети, но една голяма част съм ви събрал точно тук. Може да се забележи Добри Чинталов, Йордан Йовков, Световно ловно изложение, 1300 години България. Ето я и тази двулевка. Имам направено видео и за 50 левката. Ако искате, го изгледайте, като се абонирате за моя канал и то ще ви излезе. Ето, 681 години. Испания имаме тук. Световно първенство по футбол. Тук можем да видим майка с дете. Съединението прави силата. Тази е много интересна. С Георги Димитров. Народна република България 85-та, България Союз, Експо 85 Пловдив, спортът на един мирен свят имам тук, Софийския университет с 2 броя. От повечето монети с номинал 2 лева имам по няколко бройки. Разбира се, така съм ги купил. Не гарантирам, че всички са пруф, но разбира се, може да се забележат пруф монети. Имаме с Владимир Димитров, 100 години от рождението на Владимир Димитров. Детската асамблея Знаме на мира, първенство световно по художествена гимнастика Варна и така. Ето ги едни от последните на летни олимпийски, т.е. зимни олимпийски игри. Имаме с ски, тази е кану-каяк и ето.